Точно аз бях, спал съм. Ядох там чука малко. Да. Е, почита. Не, аз съм бях гладен. Аз скрито изядах там, брах колкото хляб и мисли и ядох маргарини. Да. На работа? Ще видиш го тъпака. Арес. Да! Арес, дай пушката. Що не ти дава? Май тръгва да го хапи. Как ли? Да. Я ма вземи кен. Чай, имам. Дай. Не. Тя се зарови. Тя па е малка, се изгуби. Как ти по-виждате такова хочете? Сега чакай малко. Чай вие къде впадна тъпата пръчка.